Господин президент, имате резерви относно назначаването на Димитър Главчев за министър? Защо все пак издавате? Аз мисля, че този въпрос го изчерпахме. Вече заявих, че напълно ще подкрепя господин Главчев в неговия избор, за който е да е министър, защото негова е отговорността. Но първо позволете ми да благодаря и да поздравя и Народното събрание, и политическите партии за това, че най-сетне се вслушаха в моите призиви за аварийни мерки, за прекратяване на отлива от армията и взеха решение за увеличаване на заплатите. Искам обаче да отправя още един призив към народните представители. Аз съзнателно изчаках истерията за ботаж да стигне своя апогей, за да се види ефекта от некомпетентното и лицемерно отношение към една сложна и важна за нашата енергийна сигурност материя. Призовавам народните представители със същата страф, с която се нахвърлиха върху договор с ботаж, да проверят защо капацитетът по този договор остава неизползван. И за вътрешна консумация, и за продажби навън. Това означава да извършат щателна проверка откъде и какъв газ внасяме. Това е наистина много важно, защото когато беше практичното правителство, аз знам първо, че на много от народните представители истината не им изнася, защото когато бяха на власт, те спряха договора с Газпром и декларираха, че никога повече няма да внасяме руска газ. И въведохме съответните мерки. След това дойде служебното правителство на Донев и нямаше газ. Единствено 1 милиард кубически метра от Азербайджан и единственият начин за доставка на останалото липсващо количество за гарантиране на ежегодната консумация около 2 милиарда кубически метра беше чрез доставка на втечен газ. Единственият вариант. За това беше и политическият пробив с Турция, единствено от всички държави, получаване на достъп до всички техни 5 терминали за втечен газ и правителството на Донев обяви търгове за втечен газ. Само че партиите, които уж воюват с Путин, когато се върнаха на власт, вместо да финализират тези търгове и да внасяме втечнен газ, те се върнаха към любимото занимание – да внасят масово руски газ. През посредница за миналата година сме внесли 1,7 милиарда кубика такъв газ. И за това договора с Боташ този капацитет остава неизползван. И вместо да продаваме чрез този капацитет и да печели България, те приеха тази абсурдна енергия вноска, с която сринаха доверието в България като партньор и ни задраскаха като потенциален доставчик на газ. Само да напомня, че вероятността от началото на следващата година да не се поднови договора за пренос на газ от Русия през Украина за Европа е огромна. Тогава изведнъж и Австрия, и Словакия, и Унгария и други държави ще имат остра нужда от нови източници и маршрути за газ. И договорът с Боташ може да бъде изключително изгоден. Но за да печели България, трябва и компетентност, и националните интереси да се поставят над партийните и лични. Руски газ ли внасяха през Гърция, Петков и Василев? Сам си отговорихте. Господин президент, госпожа Йончева, която беше така, един от инициаторите в инициативния комитет за вашите мандати като държавен глава, заяви, че смята да приеме номинацията на ДПС срещу господин Пеевски за това да бъде депутат. Как гледате вие на този политически ход? Мисля, че всеки е свободен да търси подкрепа там, където намери за добре, но и съответно да носи отговорност за своите решения. Господин президент, вие казвахте, че не носите отговорност за избора на служебно правителство с промените в Конституцията. Сега имате ли доверие в честността на изборния процес относно предстоящия вот на 9 юни? За да имаме доверие, трябва да видим решителни и убедителни действия и от правителството, и от Централната избирателна комисия, че ще имаме гарантиран честен вот на изборите. Господин президент, Филип Копринков обикаля в страната и агитира в полза на Солидарна България. Вашето отношение към Солидарна България какво е? Абсолютни слухове и глупости. Господин Копринков се е всеки ден
на работа в президентската институция. Не се поддавайте на манипулации.